Днес в предаването ще видите кои са най-добрите слънчогледови хибриди на Пионер за 2019 година. И още проект Царевицата, царицата на полето. Успешна съвместна инициатива между науката и аграрния бизнес. Кортева е пазарен лидер при слънчогледовите хибриди у нас. След многобройни полеви опити в различни части на страната, новата генерация експрес-толерантни слънчогледи отчитат повишени добиви между 4 и 8% спрямо предходната генерация хибриди. Новите линолови хибриди P64LE136 и P64LE137 влизат в топ-листата на новите предложения от Пионер. И двата хибрида се характеризират една много важно предимство в сравнение с добре познатия P64LE25, доста по-ниско стъбло, с около 25 до 30 см по-ниско по време на цъфтеж, много здраво, гъвкаво и с голяма устойчивост на полягане и на навеждане по време на вегетацията. За следващите няколко години ще разчитаме изключително много на тези два нови хибрида, тъй като те ще помогнат много на фермерите за едно безпроблемно прибиране на културата без никакви загуби. И двата хибрида притежават висока устойчивост на синя китка до раса G, като и двата хибрида имат и повишено ниво на устойчивост спрямо мана, едно много сериозно заболяване, което напоследък също така се проявява на някои полета. Ръст в продажбите през последните няколко години бележат високоолейновите хибриди, които стават все по-атрактивни сред производителите на слънчоглед. Към вече добре познатия P64HE118, който мога да кажа, че е един от най-продаваните високоолейнови хибриди на българския пазар. Тази година добавихме един нов конвенционален P64HH132, хибрид с изключително висок потенциал за добив и, разбира се, съдържание на олейнова киселина, нещо, което е особено търсено като характеристика при тези хибриди. За следващия сезон ще имаме два нови високолинови експрес-толерантни слънчогледови хибрида. Единият от тях е P64HE144, средно-ранен хибрид, устойчив на синя китка до раса Е, устойчив е на мана. Една важна нова характеристика за новите ни високолинови слънчогледови хибриди е високата толерантност прямо вертицилиум. Вертицилиум, това е едно ново заболяване, което започна да се разпространява в страната през последните 4-5 години. P64HE143 е ранен хибрид. Той допълва като портфолио останалите ни хибриди в високоолейновия сегмент за райони с по-висока надморска височина, за райони с по-плитък почвен профил, където не може да се очаква много голям потенциал за добив. Именно H643 би могъл да даде изключително високи и стабилни добиви за условията на средата. Постиженията на науката носят добавена стойност за фермерите. Това показва и портфолио Farm край село Победа. Това е иновативната платформа на Кортева, която показва развитието на селекцията в посока по-голяма независимост на земеделските стопани от климатичните промени и нападението на болести и неприятели. Слънчогледът P64LP130 показа един от добрите резултати на полето. Новият хибрид, който е Clearfield Plus, така наречените, устойчив на имазамокс, съчетава в себе си генетическа устойчивост, освен това и пулсара осигурява допълнителна устойчивост на синя китка на третираните площи. Към всички тези положителни черти може да прибавим и устойчивостта на новите за нашата страна заболявания, каквито са вертицилиума и ръждата. Следващата година ще има още един хибрид, който ще бъде 64LP140 с много близки показатели, но с едно ниво по-висока устойчивост на основните икономически заболявания. Най-продаваният хибрид на Пионер е експрес-толерантния средноранен P64LE25. Много добре познат
почти всички фирми, фермери са го изпробвали този хибрид. Много стабилни, високи добиви. Практически липсва изненади през тези 5-6 години, които се отглежда хибрида. Експрес толерантният хибрид P64LE99 е по-късен. Също така с много високи устойчивости на основните икономически заболявания, по-скоро толерантност, устойчивост на синия кит карасти, които са разпространени в страната. Той е хибрид, който проявява своите високи възможности при по-влажни условия, докато 25 е много стабилен при всички условия на отглеждане. Следват хибриди, които са малко по-ранни, които могат да бъдат използвани за по-високи полета, а също така и за втора култура, каквито са L113 и 62LE122, който е най-ранният хибрид. Той е вече най-вече за втора култура, а и за по-високите полета, където вегетационния период ще може да осигури правилното озряване. На опитното поле Кортева представи и най-добрите си предложения от високоолейновия слънчоглед. L118, това е нашият хибрид, който е фактически най-засяваният експрес високоолейнов слънчоглед с съдържание на олейнова киселина в маслото около 91-92%. Също на полето е представен 133, HE133, това е най-новият хибрид от тази група експрес високоолейнови. Също с много високо съдържание на олейнова киселина в маслото, около порядък на 92%, много висока толерантност на основните икономически заболявания, но също е подходящ за площи, които са чисти от най-новите раси синия кит. В конвенционалния сегмент Кортева има още атрактивни предложения. С 129 и 125 единият е устойчив на всички раси синия китка, другият е до раса жена синята китка с много висок добивен потенциал, високо съдържание на масло. През 2019 година в цялата страна има нападение от нова раса на болестта мана. Кортева, например, през следващата година ще се предложи един нов фунгицид, с който ще бъдат третирани семената. Това ще осигури едно по-дълго предпазване, точно в най-критичните фази от системната форма на нападението, а вече вторичната, локалната форма на нападение, въпреки че съществува, тя не нанася такива големи икономически поражения. А естествено, работи се и по създаването или въвеждането на новите гени за устойчивост, които вече ще осигурят устойчивост и на тези нови раси. На портфолио Фарм край село Победа Кортева предложи и царевични хибриди. С много добри резултати се представи P8834. Хибрид, който се характеризира с добре развита балансирана коренова система, много добро синхронизиране на фенофаза, изсвиляване и изметляване. И тук на полето може да се види също така доброто озърняване на кочана до върха, формирането на 16 реда в кочан, което за ранни хибриди е много добър показател. И там, където се отглеждат по-ранни хибриди за по-висока надморска височина, за полета с лимитирано влагозапасяване или по-малко валежи през вегетацията, препоръчваме именно този хибрид да замени по-старите ни хибриди, като 91-75, 88-16. При средно-късната група на полето беше представен слънчогледовият хибрид P0217. Хибрид, който тук на това поле е поставен сайд-бай-сайд или един до друг с водещия ни хибрид до тази година 0216, може да се види изключително голямата разлика в потенциала за добив, който предлага 0217. Много по-мощно растение с два реда повече в кочан, с по-голям брой зърна в кочана и всичко това са добиво определящи фактори, които ще се отразят на крайния резултат, т.е. поне с около 60 до 80 кг от декар по-висок добив и което ще в съчетание с неговата добра сухоустойчивост и добро развитие при оптимални условия ще доведе, разбира се, и до по-голяма печалба от декар за фермерите. При Аквамакс хибридите на Кортева се отличи хибридът P9883, като използва водата при по-сухи стресови условия. В група 420 по ФАО, това е 9883 Аквамакс хибрид от продуктовата линия с
изключително добри показатели, като бърз първоначален старт, мощна коренова система, добра устойчивост на прашеца по време на цъфтеж, има предвид на високи температури. Всичко това са характеристики на хибрида, които го правят изключително стабилен и надежден за максимален добив при неравномерните валежи и неравномерното разпределение на валежите в нашата страна, включително и в района на Добруджа. Царевицата е приоритетна култура за отглеждане в световен план. Именно заради това редица селекционери работят върху създаването на нови устойчиви и високодобивни хибриди. Шампиони по добив за поредна година са Optimum Aquamax хибридите на Пионер в групата по зрялост от 300 до 490 по FAO. Техните добри производствени заложби бяха представени в демонстрационен опит в землището на Софийското село Равно поле. Силно впечатление прави един от ранните Optimum Aquamax хибриди P8834, нова селекция, с отлични резултати през миналата година. Агрономите обясниха, че той е с добре развита и балансирана коренова система, има синхронизиране на фенофаза, изфиляване, изметляване, добро озърняване на кочана до върха и формиране на 16 реда зърна, много добър показател за ранни хибриди. Той е подходящ за полета с лимитирано водозапасяване, както за нормална, така и за по-късна сеитба, както и за втора култура. Той дава възможност за по-бързо отдаване на влагата в зърното и по-лесно прибиране. Ранните хибриди са препоръчвани от Кортева с цел повишаване на доходите на земеделските стопани. В определени условия ранните хибриди при всички положения могат да достигнат добив от 1 тон на декар. Това е хубавото. Другото нещо е, че рано могат да се засяват, съответно по-рано опрашване, по-рано засичане на кочаните, по-рано озряване, по-рано прибиране, по-рано подготовка на площта за следващата култура. В група 380 са позиционирани най-добрите Aquamax хибриди P9486, P9241 и най-перспективният P9415. На полето край село Равно поле видяхме и трите най-продавани хибриди в България – P9903, P9911 и P0023 в FAO 400. Това, което ги обединява, е много високият добивен потенциал. Кортева AgriScience подкрепя научно-изследователската дейност в областта на земеделието. Американската компания работи в тясно сътрудничество с Аграрния университет в Пловдив. Проектът има за цел от една страна да подаде ръка на бизнеса, т.е. аграрното образование и аграрния бизнес да бъдат част от едно цяло, от друга страна да помогнем на производителите на царевица да оптимизират своето царевично производство. Във времена на динамично променящ се климат, фермерите са наясно, че поливното земеделие е единствената алтернатива за повишаване на добивите и намаляване себестойността на продукцията. Фирмите и академичната общност също търсят алтернатива, предлагайки готови решения. Подаването на вода по капков път оптимизира производството, сочи поредното проучване, съвместния проект на Кортева и Аграрния университет в Пловдив. Колкото и широко адаптивни да бъдат, все пак за различните микроклиматични условия, различни хибриди са най-подходящи. За района на Южна България, по-специално за Пловдив, това са хибриди в диапазона 580 до 650-700 по FAO. Именно от тези хибриди може да се получи максимален генетичен потенциал за добив, тъй като в този район има достатъчно слънчева радиация от една страна, а от друга страна могат да се набират достатъчно сума ефективни температури и царевицата да се отглежда в възможно най-дълъг вегетационен прозорец. Имам предвид от последните пролетни до първите есенни слани да бъде в пълна вегетация. През 2019 година се навършват 10 години от съвместната инициатива между Кортева и Аграрния университет в подкрепа на българския агробизнес.